Здравейте, приятели! Днеска ще играем Roblox с Алекс. Той май го познавате от на Славчо канала. Той е с Славчо. И аре, започваме. Айде. Чакай. Ето, чакам те. Алекс, Ето те. къде си? Ето те, това ти ли си? Да. Аре, играеме хора, започваме. Ай. Къде отиваме? Натам. Дай, Брудо. Дай, Стефан. Аре, бе. Аз съм тук. Аз качам. Първата категория. Полека. Тук не трябва да качиш. Панах. Пана, бе, брат. Как пана? Не знам, аз не игра. Къде си? Умях, чакай. Ето. Давай, де. Сега си внимавам. От тук. Yes! Айде. Айде, брат. Бе, от тук и внимаваш. Ето да се паднеш. Еми да. Ай. Не падне, бе. Аз съм по-бърз. Охо! Да, ние сме май на третата. Или на четвърта. За малко щех да падим и ти ли дай. Това си. Ето Това е така от тук на горното, на горната кула. Да, малко. На зеленото. Ари, идваш ли? Айде, Алекс. Кое е на Е, тука. На зеленото? Да. Само на... Аре, на червеното. Значи само на зеленото. Да. Ай, връщам се. Аз го преминах. И аз? Айде. Просто така. Да, много лесно. Сега ти оттам, аз оттам. Искаш ли? Да. Давай. Защо скачаме? Можехме. Цак, цак, цак. Цак. Как ме подминава, брат? Аз съм бърз. Бърз. Бе. Айде, па сега аз отминах, айде. Какво направи, бе? Отминахте. Сега ще падне, защото това е като дъга и... Ще паднеш? Айде. Аха, сега си влизти, Стефан. Това е много Луки. Ето това е Луки. Скачам! Сега на това трябва да скачеш. Знам. Играл ли си тази игра? Да, бе. Ето. Видиш ли? Колко хубаво края. И така качаме. Внимавай. Не бутай ме. Не те бута. Ей, аз! Наистина. Ето. Цак, цак, Се паднеш. цак, Внимавай. цак, цак, цак. Сега се... Дай. На. Тука. Пак тука. Това е като скрин... Първия път. Дихай ме после два. Да. Се паднеш. Помислих, че е Лука. Върши се. Тука внимавам. Буташ ме. Пак умях. Майката. Твит. Фо. И двамата. Да. Пак. Не трябваше. Та игра много тъпа. Не е тъпа. Пак. Ето, аз се отминах. Да. Аз не Къде си? Алекс, давай. Ако загубиш, аз ще ти я мина. Дай. Да, види сега аз как ще отминем. Ма така не се играе. Ти затова губиш. Така, виж. Да. Дай аз пея. Дай аз пея, Стефан. Ето, виж. Цък, цък, цък. Виж колко съм добър.
Аз заминавам теб. Те пали, внимавай. Аз заминах. Това какво е? What? Инджа! Инджа! Я? Натисни тук. Къде? Нещо ми говорят, е тук натисни. Къде? Оф, я да бегат. Пързалка! Що панах? Къде? Нали беше пързалка, какво стане? Пее седиш. Така пускаш. Готов. Къде отиде? Аз съм с тях долу. Сега тук. Те минали, бе. Загубих. Леле! Как го мина без мен? Еха, Алекс, аз как те чаках? Добре, аз се чакам. Стефан, полека. Ай, Ха, отминахте. ай, уминах. Аз съм преди теб. Да, чакай. Ето те, видиш, че си зад мен. Пак така. Тук на това. Малко е по-трудно, защото тук вече... Ай, от първия... Тук е по-трудно. Аз уминах. Така ли правеше? Ето сега, ето. Виж, цак. Ето. Па сега път отминах. И сега ще паднеш. Няма да падам. Виж как отминах сега. Цак, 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 цак. Къде си, бе? Виж къде си. Сега се видиш ти. Сега се видиш, Стефан. Загубих. Еми хора, ако ви е харесало видеото, натиснете камбанката и се абонирайте за канал. И ако искате още едно такова видео, втора част, натиснете камбанката и се абонирайте за канал също с палец.